Здравейте, приятели! Стартираме няколко приятели един проект, сайт Вечната музика. Нашето желание е да популяризираме класическата музика. Моля ви, не изключвайте клипчето. Знам, че ежедневието ни е забързано, съзнанието ни е претрупано с информация. Дайте ми само няколко секунди да ви убедя, че има смисъл да продължите да слушате по-нататък. Именно поради факта, че съзнанието ни е затормозено. Най-големият проблем, според психологията на нашата съвременност, е липсата на възможности достатъчно добре и качествено нашето съзнание да почива, поради което се трупа твърде много агресия. Лично аз не познавам по-добър механизъм от това нашето съзнание да се отпусне, да се разтвори, да се преживее други приятни емоции от класическата музика. Веднага съм готов да споря с вас и за другото ви възражение. Вие не обичате класическа музика, вероятно и не бихте искали да слушате и си мислите, че тя е за други. Не. Класическата музика е за вас. Не искам да кажа, че класическата музика е за всички. Вярно е, че съществуват достатъчно хора, които са много семпли емоционално. Те работят с няколко първични емоции. Според психологията те са 6 и са общи между животните и човека. И нищо повече. Да, класическата музика не е за маса, за доволно количество алкохол или за среднощни заведения. Но тя е за всички останали. А самия факт, че вие сте полюбопитствали и сте влезли в този сайт, означава категорично, че тя е за вас. Ние бихме искали да говорим по пантофи. Не ангажиращо. На ежедневно ниво. По образование съм музикант, завършил съм музикалната академия, но лично аз ви обещавам, че тогава, когато си разрешавам да комуникирам с вас по този начин, няма да се готвя, няма да чета книги и ще ви споделям само моите неподготвени и невчесани мисли. В този смисъл, всеки, който не е съгласен с мен, дори не е нужно да ми възразява. Вероятно ще има хиляди и милиони възражения на почти всяко мое изречение, но аз ги изговарям не за да се чувствам прав, а просто защото искам да ви направя съпричастни на едно, а именно онова невероятно преживяване да се потопиш в света на голямата, на вечната музика. Може би ще ви прозвучи силно. Много от вас вероятно не биха ви разбрали. Но аз смятам, че ако някой не е бил подвластен на някой от Брамсовите симфонии или не е слушал никога Малерова симфония или за него Шостакович е някакъв си там съветски композитор, бих казал, че той не е живял. И ако ми дадете възможност, с течение на времето ще ви убедя. Да, вие ще разберете, че да слушаш четвъртата Брамсова симфония е едно неземно изживяване. А не са само тези изборени автори. Някой път са ме питали, кой ти е любимия композитор? Много са. И любимите ми произведения също са много.
Бих искал да ви хвана за ръчичка и заедно да започнем едно дълго пътуване измежду прекрасните пейзажи на класическата музика.